На лимонна семката, на жена ми бемката, ще броя до 3 и почвам тестото здраво да разточвам. Под лозата на тревата керемитка паднала, наведи ми се невесто, или аз ще да наместя. На морето дупката, на майка му лисицата, на играчката плачката, лешникот трошачката, на лимонна бемката, на жена ми семката. Стига с тая простотия, ще взема пак да се напия.